какъв апартамент да си купя най-скъпия апартамент в София, ако искам да стана софиянец? Не трябва да ставаш софиянец. Така, в София, според мен. Не си купуваш нищо. Не ходиш в София. Значи аз винаги съм си го мислил това нещо. Според мен най-добрият апартамент в София е едно или друго. Или 60 квадрата двустайка, докато си живееш самичък, което никой не зависи от теб. Или възможно най-големият апартамент. Точка. Едно от двете. Всичко останало е нещо средно такова, субоптимално. Е, на мене ми каза двустайка, като те бях питал. Да. Доходно за